Естествено, другото нещо, което ме прави щастлив, е музиката и това, че така съм един от малкото изпълнители от моето поколение, който прави концерти с билети и пълни зали. Покажа колкото снимка, и нескромно да звучи. Ще ми кажеш откъде е и какво означава. О, да. Това са 30 месеца. Да, това е една снимка, страхотен спомен, една много хубава инициатива на Фондация за нашите деца. Те провеждат една кампания за по-голяма информираност за семействата, които искат да станат приемни родители. Интересуваш ли се такива кампании, от такива обществени каузи? Аз участвам, да, в различни благотворителни кампании. Не мога навсякъде, да разбира се, да бъда, но и дори в по-персонални, по-лични кампании участвам, когато става въпрос за отделни хора. Защо пука ли ти? Пука ли ти? Естествено, че ми пука. Тази инициатива е много хубава, защото това е един много хубав спомен за мен. Между другото, това е подарък за тебе. Да, благодаря много. Супер, благодаря. Много от тези деца нямат такива спомени. Идеята е да имат и... Би ли станал приемен родител? Това е нещо много отговорно. Ами, защо не? Защо не? Аз вече съм родител. Живот и здраве ще стана. Ще има второ дете. Вълнуваш ли се? Ами много, да. Много се вълнувам, защото... Аз ти го казах и миналия път. Живота ми се промени изцяло. Кога се очаква това събитие? Съвсем скоро. Съвсем скоро. Не искам да казвам дати, защото и аз не знам. Но съвсем скоро. Живота ми се промени коренно и смисълът на живота ми се промени. Тоест, егоцентризма... Да имаш да се грижи за някой. Друг става егоцентризма. Друг става в центъра на егото. Абсолютно, абсолютно. Много, много е хубаво.